Здравейте, вие сте с най-новия епизод на Мишмаш БГ. Аз съм Poison и това е пети епизод от поредицата GIMP Tutorial за новации. Днес ще ви покажа как да си направите как да прикачите едно рендър изображение към друго. Под рендър изображение имам предвид ето такава картинка, например ето тази, на бял фон, която е. Натискате върху нея с десен бутон и натиснете Edit with GIMP. Тя ще се отвори на още един прозорец. След това трябва ви toolbar. Само да го намеря. Готово. Натискате на Magic Wand Tool, Fuzzy Select Tool, извинете. И натискате ето тук отстрани, не върху самото изображение, а отстрани. След това отивате на Select, Invert, натискате Ctrl и C. След това отивате на вашата картинка, където искате да пуснете, където искате да пейснете изображението, натискате Ctrl и V. И вече може да го преместите където решите. И общо взето това е всичко. Надявам се да съм ви бил полезен и да ви е харесал епизода. Ако искате още такива клипове, моля ви да абонирайте се за нашия канал. Благодаря.